Аз съм Мартин Попов, на 21 година, град София, национален състезател по колоездене. През целия си живот съм спортувал и вината на това е на родителите ми, тъй като те винаги са се старали да се движа и да имам пълноценно детство. Спортувал съм плуване, баскетбол, тенис и други спортове, но в един момент по телевизията видях колоездене и реших, че не просто това е спорта, с който искам да занимавам, а нещо, с което искам да занимавам през целия си живот. Когато бях на около 10 годишна възраст, баща ми гледаше колоездене, Тур де Франс, много напрегнат етап, битка между Анди Шлек и Алберто Контадор. В този момент на Анди Шлек, който държеше лидерството, тогава му падна веригата, той спря, изостана. В момента, в който си оправи колелото и се качи нагоре и застигаше всички състезатели, изглеждаше феноменално. Просто дори толкова малко тогава, без да разбирам какво точно се случва, усетих емоциите и реших, че искам аз да изпитвам същите емоции от възможно най-близо до този спорт. Имаш ли спортисти в семейството, хора, които се занимавали професионално с някакъв вид спорт или хора, които се занимавали с колоездене? Не. Доста назад в семейството ми няма известни или професионални спортисти. Аз произхождам от нормално семейство. Баща ми е в строителството, майка ми работи в парфюмерия. Но винаги съм тласкали към движението, от към гледна точка на здраве. Има ли някакъв момент, в който си ти казали, не, това не е за теб, по-добре да се насочиш към ученето, да правиш нещо по-различно, което ще донесе повече, по-доходоносно би било? Имаше такива моменти и всъщност аз се записах да тренирам колоездене много по-късно, след като се запалих, защото тогава родителите ми казаха, че според тях е твърде рано и след 7 клас, знаете, тогава се кандидатства, ако влезна в хубаво училище, ще ми разрешат да се запиша. И така и стана. Аз тренирах сам в двора на училището, в което учих тогава, с едно най-обикновено колело, всеки свободен час. И така до момента, в който 8-ми клас дойдох точно тук и се записах да тренирам колоездене. Първото ми колело изобщо е много далечен спомен, още от детството ми. Тогава това беше едно забавление, една игра. Преди още да го погледна този спорт по този начин. Първото ми шосейно колело получих 8-ми клас, когато дойдох да тренирам на колодрума. Треньора ми, който скоро си отиде, тогава ме прие. Само 2 или 3 деца тренираха колоездене тогава. Даде ми велосипед и абсолютно всичко, за да започна да се занимавам с това. Първите години бяха, развитието ми беше изключително постепенно и бавно. Дълго време не завършвах повечето състезания, в които участвах. Нали, не просто не ги печелих, аз дори не стигах до финала, защото нивото ми не беше такова и може би не полагах достатъчно труд. Впоследствие обаче, изцяло благодарение, много държа да отбележа на треньора ми Светослав Берковски, Той е човека, който има, може би, най-много заслуги за всичко, което съм постигнал, защото беше изключителен професионалист и постепенно и методично ме научи на най-важните неща. И така водеше подготовката ми, че в правилния момент аз да съм на добро ниво, защото много често се случва млади състезатели, които в ранните си години, детско-юношеските, са много силни. След това, поради една или друга причина, губят мотивация, когато влезнат в голямото колоездене или просто не са свикнали да полагат усилията, които са необходими, за да се справиш там и се отказват. Но да, в началото при мен тръгна бавно. Стъпка по стъпка почнах да завършвам състезанията, да се издигам в класирането малко по малко. И след няколко години състезанията, които не можех да завърша, почнах да ги печеля. Това почна да се случва към 17-18 годишна възраст. Тогава и на 18 години за първ път станах шампион на България в дисциплината индивидуално преследване на писта, което може би е най-специалният ми медал. Защото тогава наистина разбрах, че съм, меко казвам, способен, защото тогава бях и само на секунда и половина от националния рекорд.
в тази дисциплина за юноши. И в същия шампионат постигнах още няколко национални титли. И тогава разбрах, че наистина не е само потенциала, който притежаваш или не, а когато полагаш страшно много труд, всичко е възможно и има място в този спорт. Твоите характеристики като колоездач, какви са? Най-силната ми черта е темповата езда, индивидуалната темпова езда, когато оставаш сам с колелото срещу вятъра и в голяма степен се изисква характер. Дисциплините, които включват това, са и тези, в които имам най-много успехи. Също добре се справям с дисциплините на писта, които са по-дълги и изискват повече издържливост. На шосето индивидуалното бягане по часовник ми е сила и другото място, което се правим добре, са състезанията, които са чисти изкачвания, без дълги километри преди това, защото с моите килограми да си с най-добрите на изкачванията е изключително трудно и ако има натрупана умора, ми е непосилно. Но на състезанията, които са 20 км изкачване, карам с рамо до рамо с най-добрите, понякога дори печеля. Зимата, когато е сезона, в който се трупа обем, т.е. дълги тренировки, без големи натоварвания, просто за да се подготви организма за интензивните тренировки пролета, тогава се правят между 3-4, понякога дори до 8 часови тренировки, което стига до над 200 км тренировка. Не е ли много самотен спорт колоездането? Всеки го практикува различно. Има хора, които избират колоездането точно заради социалната му страна, защото събота и неделя по пътищата около София се събират огромни групи по 15-20 човека понякога, в които настроението е страхотно, кара се с приятно темпо, спира се за кафе или за някой сладкиш в селата. Но да, професионалното колоездене може да е много самотен спорт, защото голяма част от тренировките ти ги изпълняваш сам. Няма да скрия, че понякога дори ми харесва, защото връзката, която създаваш с природата, е едно от най-ценните неща в този спорт. И е уникално как за няколко часа може да се пренесеш в друг свят, защото тук сме в един много развит град, който прави живота ни доста сив. Много движение, много нерви, няма цветове, небето не се вижда често. Обикновено виждаме нещо сиво отгоре, не знаем какъв цвят е небето. Но когато фанеш няколко часа, дали към Витоша, дали по друг път, виждаш планини, виждаш пътища, села, усмихнати хора, каквито не винаги мога да видиш в града. И това много добре се отразява на психиката и едно от нещата, които наистина обожавам в колоездането. Доста философски гледаш на карането. Имам много време за размисъл, на 8-часовите тренировки. Напълно нормално е да... Както сме си говорили с мои приятели, които също тренират така, в един момент почваш да си говориш сам. Това е, което те спасява, защото не просто седиш на седлото ти и въртиш педалите, ти си изморен и всякакви неща се случват, за да минава времето по-бързо. Най-интересните ми случки сам са свързани с диви животни, защото съм бягал от кучета и неизвестни животни, които само съм чувал звуците в гората. Тогава е наистина напрегнато. Случвало се, когато спукам гума и съм абсолютно сам и нямам резервна или втора резервна, защото понякога пукаш две гуми, да чакам на стоп. Веднъж ме качи един добър човек и над 50-60 км ме кара на стоп до най-близкия град, където си смених гумата и продължих много до вкъщи. Много интересно. Има много неща, които може човек да изпита на едно колело. Много приключения. Първи ми златен медал, когато бях юноша старша възраст на 18 години на индивидуалното преследване на писта, наистина може би е най-специалния. Но всяка национална титла е един успех, който много ценя, защото на условията, на които се трудим и състезаваме, да спечелиш една дисциплина на национално първенство
за мен осмисля годината, тъй като това е може би максимума, който мога да постигнем със сегашните условия. И, всеки златен медал от национално първенство е изключителна радост. Но разбира се, целта е много по-висока. Аз съм два пъти подред национален шампион при до 23 годишните в дисциплината индивидуално бягане по часовник. В тази дисциплина съм участвал на Европейско първенство в Холандия, където завърших на 49-то място. И това мисля, че е една от дисциплините, в които мога да търся и успехи на високо ниво. За последните години се вижда засилен интерес, поне това, което аз виждам, все повече и повече състезатели и момчета, дори и момичета навлизат в колезенето, то става по-популярен спорт. Федерацията, която новата федерация, която действа вече от 2020 година, постигна много за да развие българското колезене. Успя да направи обиколка на България, която беше прекъсната за няколко години. Европейско първенство в Пловдив, което е изключителен успех. Никога не се беше случило такова нещо в България. Бяхме изпратени на много стезания в чужбина, за първ път на разноски на федерацията, защото до сега години наред това се случваше изцяло на лични средства или на помощ от други хора, които не са свързани с държавата. Но, за съжаление, все още не се инвестира в конкретно в състезателите. Няма национален отбор, който към който да бъдат поставени цели и да има подготовка, да се правят месечни, многомесечни лагери, състезания и програми. Надявам се мисли в тази насока, защото това е една от най-необходимите неща, за да има българско колезене. Нашия отбор, Дълчини Протеин, набира деца, които искат да се занимават с този спорт. Скоро клуба ни официално ще има база и ще може да намерите информация как това се случи и да дадете на децата тази възможност да са здрави на първо място. Извън колезенето имаш ли други занимания? Когато не сме в активен сезон, си търся работа за няколко месеца. Обикновено това са месеците между ноември и януари. Разнасил съм пица, бил съм в гумаджиница, монтьор. Тази зима, защото заради европейското на писта изпуснах сезона при гумите, работя при баща ми на един строителен обект, търся различни занимания, защото това е много скъп спорт и трябва от някъде да се намира средства, за да се практикува. На първо място мечтая да стигна до сравнително до върха на колезенето. Много амбициозно да кажа световен шампион и такива неща, защото сме много далеч от това. Мечтая за това, ще се боря за това, но мисля, че напълно реалистично да съм в 10-те най-добри в света в даден момент. И не смятам да спирам, докато това не се случи. След това искам каквото мога да направя колезенето в България да поеме по възможно най-правилния път. Повече млади хора да спортуват, не е нужно да е професионално, просто за здраве.